А това пък колко е важно, за темата искам да покажа на сцената Росен Димитров, златен лидер на организация. Климатика може да го увеличите там отзад, аз го увеличих преди да излезна, но някой друг, ако може сега да асистира. Така, до тук много добре всичко. Истината е, че през по-голямата част от времето повечето неща ние ги знаем. Чували сме ги от лидерите, нали, зависи на кое ниво сме. Като сме лидери, най-вероятно ги правим част от тях и винаги има нещо, което липсва и което някакси на едни такива събития се отключва. Винаги ми е било много интересно как на партньори казвам по 10, 20, 30, 50, 100 пъти нещо. Идва едно събитие и партньора идва при мен и ми казва това същото нещо, толкова очарован, че го е разбрал и даже ми го казал на мен. В началото се възмущавах, нали, защото ние говори за поведение, нали, ние се учим също. И обяснявам, а как аз толкова пъти съм ти го казвал, вече не го правя. Казвам, наистина ли? Браво! Супер! Сега остава да го направиш. Значи, това, което мога да кажа, най-готината част в моя живот започна с срещата ми с ЕОАР. Винаги има две дати. Едната дата е когато си напишем молбата. По това се приличаме всички, нали така? Някога си написахме молбата. Някои отдавна, други скоро. И втората дата е да вземем решение. Това нещо, отново, съм убеден, че сте го чували най-вероятно от вашите лидери, на някои семинари, или пък сте го видяли някъде в някой подкаст. Вече сме супер модерни, има информация навсякъде. Обаче, въпросът е дали наистина ще го осъзнаем хора. Нали? Значи, това, което ние днес е важно да разберем. Ако нямаме мечти, нали, аз в началото всичките хора ме мислиха като всеки е на някакво ниво, някъде. И ако вие обаче забравите да мечтаете, нали, 9% е абсурд. Как ще забравите? Вие първа трябва да мечтаете за големите неща. Обаче тук има, вашите спонсори са тук, аз се обръщам към всички ви, към лидерите. Ако ние загубим мечтите си, хора, това е единственото нещо, което ни отличава от животните. Помислете. Значи всички познаваме пирамидата на Маслоу или предполагам по-голямата част. Основната цел на всеки един човек в начало, нали, да намери работа, да създаде семейство, да попадне в общество и да работи там, където да се чувства, да има принадлежност, да чувства себеподобни хора, които също имат неговите нужди, които изповядват неговите вярвания, нали? И в крайна сметка да създадем семейство, да отгледаме деца и всичко до това се превръща в една основна цел на нас хората. Съгласни ли сте? Да живеем нормален начин на живот и така нататък. И до тук стигаме. Обаче какво би ни отличило от всяко едно животно, насекомо, птица, бозайници, риби, каквото се сетите? Да те всички това нещо го правят. Това е истината. Те са част от някое стадо, ядо, те създават семейство, нали? Намират начин за прехраната. Това, което издига човека, са мечтите, хора. Ние имаме право, животните нямат. А ние имаме право да имаме мечти. Ето това е нещо, което ни отличава. И когато ЕОАР дойде в моя живот, аз не видях компанията
аз си представям, че ще печеля допълнителни доходи, някакви доходи, какво ли не. Аз видях компанията, която беше посочила всичко, от което аз имам нужда, всичко, за което съм мечтал, тя ми го предоставяше. Така че тук е много важно да разберете, че сред вас има хора, които са почнали, имали са същите предразсъдъци, имали са същите проблеми. Не се сравнявайте с тях, но осъзнайте, ние имаме избора да използваме тази уникална платформа Елар. Тя е уникална наистина. И сега, като говорим за мечти, на всеки мечтите са му различни. На всеки харесва различни марки коли. Някой обича, иска да живее на село, друг иска в града, един иска да е в апартамент, друг в къща. Това няма значение. Въпросът е, ти задавал ли си въпроса някога? Какво точно искаш да постигнеш в този живот? Защото дали вярваме в преражданията или не, истината е, че ние имаме само този живот и никога няма да се повторим. Това е нашия единствен шанс. Защо? Второ, много важно. Защо искаш да го постигнеш? Това, което го искаш. Нали? Ако искаш да го постигнеш, защото искаш да бъдеш, да докажеш на другите, това направо му сложете хикса. Сложете себе си in front, отпред. Себе си. Егоистично звучи, но по този път единственият човек, който винаги ще бъде с вас до края, това си ти. Има хора, ще идват, ще се заричат, че ще бъдат с вас, после ще се отиват, някои ще се връщат, други няма да се върнат, други няма да ви обещаят, ама ще останат. Обаче, аз така като разказвам история, като показвам снимки и гледам, бе, крайна сметка има само един човек, който винаги е на снимките. Нали така? Той човек трябва да знае, че си ти. Ти си там. И всички други, които искат, те ще бъдат там не заради мен. И това нещо ми отне време да го осъзная. Заради себе си. Точно така. И дойде един момент в живота, в който осъзнах и почна да говоря на хората само за тях. Нали? Защо? Те да осъзнаят. И най-важното, кога? Кога? Значи, ако всички имахме преди това, ни бяха дали едно указание за живота. Нали? Както за телевизора, за печката, нали? Едва ли ги четем детайли, ма някой ни беше разказал и имаме указание, какво представлява този живот, защо да го живеем по този начин и всичко останало, обаче го няма. Ако някой ни беше показал кога е началото и края, може би щяхме да разпределим някои неща по различен начин. Но това нещо не се случва и затова ви предлагам да осъзнаете, че има само сега. Разбирате ли? Защото хората умират. И ние сме хора. Обаче въпросът е как живеем. Защото живота е днес. Утре е проекция, миналото е приключило. Постигнали сме много в миналото, голяма работа. Или пък много зле се представихме. Чудесно! Да вземем поуката, за да можем да продължим напред. Някога ще го направим, когато стане. Защото имам време. Сега не ми е момента. Трябва да свърша първо нещо друго. Роска, първо да оправим еди кое си тогава. Чували сте ги тези неща? Сега вика само да завърша ремонта на къщата, почваме другия и много добре ми звучи, ама че трябва да помисля, защото имам еди какво си. Вижте колко е странно, ние самите смятаме, че имаме време и това е най-голямата илюзия. Заблуда. Единственото нещо, което нямаме, това е времето. И ние вече го знаем. Затова е много важно. Отговорете си точно и конкретно на тези въпроси, без да му мислите какво ще кажат хората, какво ще кажат вашите близки. Да са живи и здрави всички. Аз когато зарязах магазина, защото бях теглил кредит и мислех, че се развивам в тази посока и споделих на родителите си, че правя Елар само,
Представете си какво са си представили те. Ние инвестирахме, човека завърши висше образование, очакваме го тук, нали, нещо престижно, той докара един кашон с продукти, затвори магазина, има кредити. Нали, помислихаме за луд, нормално ли е? Ама нормално е да не им се сърдя, защото то си е лудост. Нали? Обаче, когато си отговорите на тези въпроси, всяко не, което срещате, както каза Еней, всички предизвикателства, те са част от пътя. И те са задължителни, защото ни изграждат. Ей, това момче, на него трябва да благодаря. Защото без него аз днес нямаше да съм тук. Така че благодарете на себе си всеки ден, хора. Много повече заслужавате от това. Сигурен съм, че много се критикувате. Сигурен съм, че много се обвинявате. Обаче имате за какво да си благодарите. Решението за успех. Значи, когато Елар дойде в живота ми, аз го търсих. Нали? Не мога да кажа, моята история беше следната. Аз благодаря на Християн Гергоров за това, че той разказа за индустрията. Мене това нещо много ме впечатли, като разбрах за тази индустрия. Че най-накрая аз повярвах, че можеш да правиш пари без пари. Че не е нужно да имаш връзки. Баща ти да ти даде, нали, да ти постели килимчето. Че да имаш някой човек на човека. Нали? Изведнъж, аз мога без пари да бъда богат. Мога да сбъдна мечтите си без пари. И това е точно тази индустрия. Но в живота ми дойдоха ред компании, които не ги избрах. Една година не ги избирах. Знаете ли защо? Тези от вас, които не разбират маркетинга на Елар, това е най-добрият маркетинг. И не само маркетинг. Тук говорим за цялостна картина, визия за всичко. Нали? Компилация от всичко. Това е истината. Но тогава нямаше как да го разбереш на 100%. Ние го видяхме на една презентация. Аз само отидох на нея. Нямаше го моят спонсор, защото беше ангажиран с друго нещо. Намерих как да се регистрирам, нали? Пак се регистрирах под нея. Тя вече няма код, нали? Защото си разреши проблема. Ако някой пита, аз съм благодарен, Гергана се казва, поканих я след години в бизнеса, но на нея проблема е бил отнето. И тя си го е решила. Тя е щастлива, ама наистина. Аз за това казвам, някой ще види в Елар възможност да реши проблеми с продуктите, здравословни, с кожата, всякакви. Друг да се подмлади, друг да печели допълнителен доход. Нали? Затова е важно вашето решение, защо и кога. Така, тук бях на едно обучение, имах честа, пътувахме с един автобус, радвахме се, смяхме се. Вижте, ние тук имаме уникални моменти. Това никой не може да го вземе. Обаче през това време, освен че сме се забавлявали, ние сме плащали цена. След решението тук, аз казах, аз ще успея тук, каквото и да ми коства. Нали? Без план Б, забележете, аз нямах план Б. Какво е Елар за вас? Искам днес да го осъзнаете, хора. Може да им благодарите някой ден и да почерпите на някоя чужда сватба. Нали? Вижте, Елар, нали, много обичаме да даваме оценка. Ние сме много добри във всичко, да си кажем честно, нали така? Много добре разбираме от числа, от продукти, от това кой как си върши работата, ама обаче то в огледалото какво правим понякога. Вижте, Елар е платформа за сбъдване на мечти. Точка по въпроса. Това ще го чуете от хората, които са си сбъднали мечтите и които си сбъдват мечтите. От тези, които са си разрешили проблема с акнето, няма да го чуете. От тези, които печелят допълнителен доход, няма да го чуете. Нали? И затова е важно. Днес вие какво ще изберете да направите след като си тръгнете от този уникален, прекрасен семинар. Така, тук можете да видите изражението, цифровото, евровото. Пази Боже, ма и цифровото най-вероятно идва, цифровото евро. Можете да определите себе си за този живот, който искате. Искайте каквото мечтаете като деца, нали? Къща, кола, пътешествия. И си представете какво е изражението на месец на всичките ви мечти в пари. Защото на края на деня, както е не казал, усмивката е хубаво нещо, но никой няма да ни плати само за усмивка, нали така? Това е истината. Аз ще ви споделя моите 3 първи цели, защото от вашата визия зависи вашия успех. Съгласни ли сте? Добре.
Моята първа цел беше 21%. Не искам никой да обиждам, не искам въобще да се изхвърлям. Аз по никакъв начин не съм целял 9, 11, джуниор менеджер, така нататък. Първа цел 21. Защо? Защото видях, че това е върха на бонускалата. От там нататък, втора цел, коя е според вас? Орга лидер. Знаете ли защо? Там вече Мерцедеса, по-добри доходи. Чувах, че там вече някак си настъпваш, вече влизаш в една различна лига. На орга лидерите. Обаче истинската лига е третата част. И тя е сребърен лидер. Защо? Не защото имам нужда от този пагон или пък някой от вас има нужда. Ако има нужда, купува си от тему, слага си пагони и си ходи с тях. Обаче, всички имаме нуждата, хора, на това детенце, което живее в нас. То ще живее до края с нас. Да му помогнем, да работи за мечтите си. Ние може да го направим, разбирате ли? От нас зависи това нещо. Така, ето го момченцето, ето го човека. И забележете, винаги ще съм благодарен тук, на това момче. Нямах пари, само мечти. Риската така риза няма да сложа със сигурност втори път. Няма лошо. Това съм имал. Изтупал съм се, така съм отишъл с готиния колан, с дънките. Знаете ли какво видях там на това първо обучение в Гърция? Значи, видях реални мерцедеси. Преди това виждах само на една презентация рисунки, снимки, чудеса. Обаче откъде да знам дали е истина, бе, хора? Вие днес ги виждате. И пристигнах там и няма да забравя. Излезнах навънка, почнах да звъня по телефоните и да обяснявам, че това е истина, хора. Аз го виждам, така е. И аз си казах, от тук нататъка ще плащам цената, за да стигна там, където искам. И благодаря ви. Но вижте, тук това, което казвам, не искам по никакъв начин да се изтъкна и да покажа, че съм нещо повече от някой друг. Най-важното, което искам да оставя във вас е решението, твърдото, ясното, категоричното. Или успявам, или приключвам. Няма план Б. Нали? И някой като ми каже, Роска, нали знаеш, аз след работа, аз след това, да, направи го ти както можеш. Обаче, всяко решение ще ви коства част от живота, ще загубите нещо и ще спечелите друго. Въпрос е, има ли визия? Ако има визия, всичко се случва. Тук ние говорихме за 21%. Първото е посещение. Видях тези двама души, не знам в момента къде са, на какви нива са, но тогава те печелиха 5 цифрени месечни суми. И ги огледах добре. Нито пола им е еднакъв, нито килограмите, нито облеклото. Значи няма модел. Няма как да изглеждаш точно по този начин, за да си точно толкова успешен. Съгласен ли сте? Така. Така че спрете от тук нататък повече да се сравнявате с всеки друг. Ако някой ви хареса, искате по някакъв начин да бъдете, да поддържавате, няма лошо. Човек трябва да си взема от всеки. Но бъдете най-добрата версия на себе си. Това е най-добрата услуга, която може да се направите. Така, и тук няма да забравя, като отидох на първото събитие, някои от вас знаят и награждават 6 Мерцедеса, 5000 души в зала, аз подскачам, дошъл съм с 100 човека, надъхан, щастлив, обаче не вземам нищо. И хората викат, ти, човек, кога ще се върна тук? Ще има ли нещо за ядене, за пиене? Какво подскачаме, какво се радваш? Но как няма да се радвам? Викам, аз виждам, че реално в България дойдоха, първо колите бяха в Гърция, сега са в България. И ги гледам и няма да забравя каква е радост тези хора изпитват там, те са отзад подредени. А аз тогава виж, само гледам и какво си мислите, че правя? Представям си себе си, за какво ви пречи да си представите себе си в успеха? Служете се в обувките на успеха с готовност да платите тая цена. Каквото и да ви коства, защото искате резултата, нали така? Така,
Оттам нататък връчват ми първия Мерцедес. И тогава пък по някакъв друг късмет имаше 11 полта, само един Мерцедес и аз бях голямата звезда. Нито ме интересува дали ще има други или не, просто това беше моят момент. Но той е само част от пътя. Аз там не спрях. Аз просто не зная как се пали. Благодаря господин Торнев, че ми каза как да си запаля Мерцедеса, да се пребера вкъщи. Чест и почитания. И чаках да се свърши разговора и му казах, може ли само да знам, защото дойдох с таксия, пък си тръгвам с Мерцедеса. И мир на душата и Бог да я прости майка, защото вече една година този месец прави. Хората си отиват, наистина. И тя беше там, нали? И живя го този момент. Така че, вижте, най-жалкото нещо е да си отидем от този свят, без да сме си дали възможност, хора. Разбирате ли? Нали? Ако наистина се събуждаме някъде другаде и виждаме това като един филм или нещо, всички вече по някакъв начин търсим какво се случва след този момент, пак ще съжаляваме. Разбирате ли? Докато сте живи, докато сте здрави, направете всичко възможно да сбъднете мечтите си. Няма да забравя, като ме поканиха на круиз, аз не бях ходил никога. Първият ми круиз в живота и с Елар, нали, Донче? С спонсорката Дона Стоянова. Благодаря ти на тебе за всичко. Тя ми купи медията. Значи, Донче, викам, ще ми помогнеш и направим семинар. Не мога, вика, срам ме. Ама викам, виж какво, човек, трябва да го правим. Аз нямам пари. Какво ти трябва? Медия. Идвай. Разбирате ли? Купи медия и ми даде да мога да правя семинари, защото нямах пари за медия, хора. Разбирате ли това? Значи, всеки един, някой може да случи на спонсор, друг може да не случи. Няма никой виновен по пътя. Ако това не беше случило, ще да търся друг начин, но съм благодарен, че се е случило. Нали? Трябва да намерим начин да бъдем благодарни. Преди това гледах едни видеа, White Party, и си мечтая, и аз ще съм там, нали? Случи се и това, пътешествие до Йордания, бях с най-успешните, гледам ги така отблизо, но те са си просто хора. И някой сега ще каже, аз знам. А тя нали знае, чужбина, друго, България, малка държава, знаете ли? Значи, допреди 7, 8, 9 години, ние бяхме убедени, че не може да има второ сребро в България. Вие вярвате ли го това нещо? 100% бяхме убедени, че това е лимита. Тука. И като се щупи лимита и после в един момент нещата почват толкова бързо да се променят. Значи в България спокойно може да има 5 президента. Нали? За държавата един Белар 5. Ограничите някой. Ако съм видел някой иска да е 6-я, нека да заповяда. Всичко е възможно. Така. И тук, Ню Йорк. Мечтата ми като дете да живея там, да работя там. Благодарен съм, че съм тук. Компанията дава неща, които вие не можете да купите с пари. Това трябва да сме наясно. Things that money cannot buy. Оставил съм го на английски. Защо? Защото няма как да си купите това, което дава Елар. Нали? Аз мога да ви разказвам много. Днес не искам да разказвам история. Аз искам да потвърдя това, което чувате с снимки, за да може да въодушевя детето във вас, което няма лимити, то няма ограничения, то няма предразсъдъци, то просто иска да вървите напред. И го видях, и той е човек, и той беше човек. Да, сега в момента има проблеми. Нали? Имал е кариера, огромен, обаче той стои до тебе, ти го гледаш на киното и виждаш, че това е просто човек. Ние всички сме просто хора. Няма по-големи и по-малки. Разбирате ли? И тук вече последното пътешествие, аз съм сложил 3-4, бил съм на, не знам, това са много пътешествия. Не мога да ви занимавам цял ден с тях, но те са отново, тук съм с жена ми, отново и не е срещнат в Елар. Представете ли си как няма да обичам Елар? Нали? И ако ме е дал абсолютно всичко, бе, хора. Наистина, искам да се отворите душата и сърцето днеска. Елар може да ви даде всичко. Няма нужда да слушате някой друг какво ще ви каже. 2019 година аз сбъднах голямата си мечта. Станах сребърен лидер. Ако някой ме беше питал, нямаше да повярвам, че толкова много години ще ми отнеме това нещо. Обаче някъде по пътя
Аз като всички останали хора, зациклям в някакви неща, чувствам се сит, добре, парите ми стигат, нали? Някъде може да зацикли човек. На сребърен може да зациклите, зациклете. Аз на бронз зациклих, на бронз, нали? И после се пробудих. Появи се третия човек в семейството, вече е голям на 8 години. И тук искам да ви кажа, че в този бизнес всеки има възходи и падения. 2019 година беше най-успешната, защото влезнах за пръв път в топ 100 и достигнах за една година до 23-то място. Това не съм го целил. Благодаря ви. Това не съм го целил. Аз просто бях отдаден на екипа, исках всички да успяват, правя каквото мога. Нали, всеки от нас може да направи само това, което може. Но ще бъда откровен с вас. На всяко ниво ще трябва да станете друг човек. Той човек, който е на 9, никога няма да е същия на младши менеджер. Младши менеджера трябва, за да стане 21, първо да стане друг човек. И това нещо е за всяко едно ниво нагоре. Старият човек трябва да го потопите. Той трябва да умре, за да се роди нов. Разбирате ли? Ние в този живот многократно умираме. Не се страхувайте от това нещо. Да отключите новия аз. Той чака да бъде отключен от вас, от вашите решения. Така, и по някаква случайност аз реших да стана и златен, което беше трудно, изглеждаше невероятно, обаче успях. 2020. И това, което искам да ви кажа, бизнесът е на възходи и на падения. Ще качвате титли, някога няма да успеете. Ще се наложи, не сте изградили правилно, ще загубите хора. Те ще се тръгнат, както са дошли, ще се тръгнат. Не се ударите в гърдите. Вижте, най-важното нещо. Когато успявате, бъдете смирени. Радвайте се, но бъдете смирени. Защо ли? Успеха идва на помощ с висша сила. Бог ви помага. Когато имате решение, ще ви помогне. Ще дойдат хората, но те ще дойдат, за да постигнат нещо за себе си, не за вас. Момент. Разбрахме ли се? Защо? Никой не го интересувам аз. Колко ще съм успешен и колко хубаво ще си живея и си пътешествам. Не. Мене ме интересува, ако мога да дам нещо от моя опит и от моя майнд, това, което съм развил като нови умения, като нови начини за възприемане на живота и света, да го предам. А какво ще вземе другия, ако иска да остане, да сме заедно? Защото в началото върви сам и там е ветровито. Нали? Ти си с чета, част от чета си. И това ти е, нали, аз говоря за моя филм, вашия не е такъв, защото вие сте част от екип, ма ние като почвахме беше друго. Нали? И ти се чувстваш, нали, по-трудно е. И си викаш, гледай за то как е успял, искам и аз. Дерзай, но трябва да помниш едно нещо. Нищо в този живот не е вечно. Нали? От тук тръгвам. От тая панелка. В София. В крайен квартал. Оттам идвам. Обаче на там отивам. Защо? Защото живот е избор. Елар ви дава избор, разбирате ли? Тръгнах от тук, сега съм тук. Платил съм цената, пожелавам на всеки много повече да постигне, ако е готов да плати. Оттам нататък. Тук? Да. Ето, това едно карах. С 5000 лева кредит от банката бях теглил. Няма да забравя. Щастлив. Ма викам, има къде да си оставя кафето. Пък има и климатик. Майко, супер! Ще пътувам. И направо разцепвах. Толкова каране на... Да, на това Рено. Господин Торнев. Той с вятчето, аз с Реното. Пътуваме, возим се. Щастливи. Пък тя щупи ми се един амортисьор, ма направо не знае къде се намирам. Па нямаш пари да го смениш. Хора, това е, през това сме минали, нали? Нямаш 2 лева в джоба, обаче презентираш бизнес. Ма никой не ме е питал. Никой не ме е питал ти с колко пари идваш. На какво ниво си. А това е моя работа, бе. Ти къде искаш да си? Разбирате ли? И после вървиш по пътя и получаваш. Защо обаче?
Тук е въпросът да си зададем лично и честно да си отговорим, защо едни получават, а други не. Едни са благословени, а други не са ли? Вижте, благословете себе си с вашия избор, с вашите действия, с вашата вяра, с вашето постоянство. Не се обеждайте в страни. Аз много въпроси съм си задавал, на които нямам отговори до днес. Нали? Как едни хора успяват, пак други, как едни, според моите разбирания на Росенчо, който, нали, аз викам, аз съм по-добър от той, защо пък той е 21, аз съм младши мейджър. Има някой друг, който решава. Обаче той не може да ми отнеме възможността да продължа. Ако съм здрав и ако съм жив, нали? Това е в нашите ръце. Така че вие можете да го направите. И тук това ще ви помоля да си го запишете и като се събуждате, наистина да го четете и като си лягате отново. Защо? Там, където се сбъдват мечтите ти, те очаква личността, в която трябва да се превърнеш, за да ги изживееш. И там наистина, в един паралелен свят, който все още е тук, ти вече си сребърен, ти вече си платинен, ти вече си успял. Разбирате ли? Обаче, преди това, ще трябва да се превърнете в този човек. Защото последния слайд, с който искам да завърша, е, че, освен всичко друго, вие трябва да помните. Елар може да ти даде всичко, за което мечтаеш, ако следваш сърцето си и работиш за мечтите си всеки Божи ден. Бъдете здрави, чест и почитания, напред отгоре. Толкова вдъхновяващ човек, толкова пъти съм слушал какво говори Росен.